Гледай, па неговата мама, кой ще скърти вратата, ще скърти към е този, бе. Да? Това влизоско само ли? Да? Мале, майко. Къде съм напита, каме? Заповядай, влез. Ще ме постриж ли? Да. Съм на рожден ден. Но... Готов си? И да пиеш една бира. Извинете, път. По-бързо да ме направиш, че бързам, брат. Най-сладките 20 лева. То сутри сигурно няма да помни къде ги остава тия пари.